Защото в този момент ще мога да представя едно видео с едно момче, което все още говори с морето, задава му въпроси. Не знам дали получава отговори със сигурност. Нашия прекрасен певец Панайот от Панайотов, който ще си говори много интересни неща, включително и нещо, което ме изненада. Той твърди, че българите били отмъстителни и никога не забравяли. Това е много странно. Нека да видим това видео. Момчето, което говори с морето. Хубав повод да се видим. Вече държите в ръцете си най-новият ви албум с сборни песни и нови, и хитови, и стари. Някои от тези песни са изпяти в годините, но не са видели ефир. За моите фенове ще прозвучат точно като нови. Солена кръв е заглавната песен на този албум. Смея да кажа, че това е втора част, втора серия на Момчето, което говори с морето. Направил съм 2-3 песни от най-старите в нов вариант, кавър версии. Балада за Гунди. Много се гордея с тази песен. Тя е изпята в годините. Тази година се навършва точно 50 години от трагичната смърт на двамата велики футболисти български. Никола Котков и незабравимия Георги Аспарухов Гунди. Най-верните ми фенове, особено почитателите на един водещ български отбор, много милее за тази песен. Аз съм горд да я ме поднеса във формата на диск. Солена кръв е заглавието. Повечето хора търсят в живота си захарта. Солта обаче какво ни носи? Солена кръв е вкуса, преносния смисъл на всички моряци, морските чеда. И там се казва, че щом се е бил момчето от морето, оставаш се винаги точно такъв. Често си говорим, че забързаното ни ежедневие някой път пропускаме да кажем думата благодаря на хората покрай нас. Вие успявате ли да я казвате на време? Най-напред те казвам всеки ден на моя създател. Благодаря му, че ме има на този свят, че съм здрав и така нататък. Благодаря му всичко, което прави за мен. След това, забързаното ежедневие ми поднася една различна менюта. На едни благодаря, на други не благодаря за момента. Целта на нашия живот в края на краищата, казано съвсем простичко, както аз го разбирам, е да станем по-добри хора. В този смисъл би трябвало всеки път да си казваме благодаря на теб, на него, на оператора, на режисьора, на Гала, да кажем благодаря за това, че ни търпи толкова години. Тя търпи такива интервюта с артисти като мене. В днешно време, като че ли се повече обаче ползваме чуждици, има ли такива, които вас самият много ви дразнят? Това е тема за цяло отделно предаване. Фанахте ме точно на слабото място. Страшно много неща има, които ме вбесяват, не ме дразнят. Думи, изрази, слогани. Споделям ви само с най-близките си хора, защото българина е благородна душа, но той не обича да го критикуват. И не позволява, и не прощава на този, който го критикува. Той се отмъщава много, много зле. Така че ще трябва да се въоръжа с известна броня, за да продължа напред. Аз не съм съвсем съгласен, че българина точно може да се квалифицира като някакъв човек, който е отмъстителен, който не прощава и разни други работи. Според мен ние сме благороден народ. Аз мисля, прощаваме дори някои такива неща, но точно чуждиците наистина е много странно с появата им. Включително и някои думи, които се налагат като... Жора, извинявай, ще те цитирам. Тебе ти много ме изненада, като каза в черешката на торта, да речеме, брутален десерт. Брутален десерт, смисъл, знам какво искаш да кажеш. Жаргон, брутален е точно жаргона, смисъл. Това не е чуждица, но е някакъв вид жаргон, който може би надскача преди това, което беше жестоко. Да, и жестоко, да. жестоко. Кое може да бъде жестоко? Убийство. Кое може да бъде брутално също? Убийство, грабеж и разни други работи. В един момент някои думи, като че ли имат и друг смисъл в езика. Това са жаргоните. Това също не ме е дразни. Да. Те се превръщат дори в някакви модерни идиоми, но специално точно при чуждиците, действително, имаме куп хубави български думи, които не мога да разбера защо излизат от употреба. Според мен езика трябва да бъде пъстър. Разбирам какво имаш предвид. Както като кажеш нещо, че е страшно хубаво или адски хубаво. Принцип, да. Не, адски с това е свързано с нещо яко, лошо. Да. Но аз не мисля, че непременно лошо това нещо. Само инфлуенсър. Мен не ме дразни използването по този начин. Дразни ме, когато нещо почне да се повтаря от всички, да, както беше преди време. Яко, уникално. Човече и всичко вече е уникално. И култово също. Такива неща почват да ме дразнят. Иначе, че ще използваш... Да, уау е отвратително при положение, че имаме толкова ле, майко, мила, възклицание, воу имаме. Не само това и не само възклицание. Прави ми впечатление, че се налагат някакви фрази, които стават модерни. И сега бих казала, че в изказа новото черно е
Всеки търси добавена стойност в нещата. Аз където седна и някой... А тук има ли добавена стойност? Тук трябва да открием добавена стойност. Това е абсолютно новото Чернов изказа. Да ви споделя, в инфлуенсърският свят има един термин, казва се giveaway. Това е когато някоя марка искаш да рекламираш и те, за да привлекат внимание, искат да подариш на своите последователи продуктът, който те предлагат. И има едно така разделение на инфлуенсъри, които използват така наречения термин giveaway, и такива, които са решили да го преведат и да го наричат раздаванка. И на някой, да, и на някой им звучи супер тъпо раздаванка, и има едно такова разделение. Дали, а това не става ли дума за подаряване? Да. Подаряване, да. Ими има дума. Стои, Томбола. Той е игра с награда общо. Да, е игра с награда. Като си го изписваш в профи, много по-лесно да напишеш giveaway, ясно е за какво става дума. Много по-лесно да си по-фръц. Иначе си има българска дума. Звучи като парче на Red Hot. Giveaway, giveaway, giveaway. Не, защото е раздаванка, не е игра. Това е защото в тези... Да, някои използват игра, но имаше такъв опит да се наложи. Някои си го използват на раздаванка, но имаше едно хора да ни колаборация. Колаборация е много добре. И проект. Да, проект, да. Всички станаха архитекти в един момент. Всички музиканти станаха архитекти. Не само музиканти. Да, и писатели, и всякакви други. Пет минути от както Никол Станкова не е продумвал дума и броя. Аз взема думата, чакайте малко да изложа. Добре ли си? Добре съм, не мога да взема думата. Не, аз искам Анди. Да, успявам да взема и аз думата. Все пак да дадем внимание и на хората, които пишат коментари в Instagram страницата. Зададохме въпросът: ако животът ви беше сериал, какво би било заглавието? И има хора, които направо си споделят семейната мъка, да ви кажа честно. Ето тук Асенова Ана Мария ни пише: забранена любов, защото родителите ни не ни дават да бъдем заедно. Ако са брат и сестра, е нормално. Ако са Асен Георги, какво такива неща да говориш? Виж кой гледа сериалите? Може майка и син да са. Брулени хълмове, някой го брулят. Добре, така. Еле, мам, Юникорн ни пише: до 20-та ми годишнина беше смешно драматична теленовела тип Есмералда. След това се превърна с приятели. С гаджето ми сме Моника и Чандлър. Забранена любов, защото родителите ни дават да бъдем заедно, го прочетахме вече, да? Това е за Едип приказка. Оф, не трябваше да става така автобиография. Е, това е велико, ако има го отдавна, айде сега. Пътувам навътре и клатя се. Пътувам навътре и клатя се. Исках някой да го... Ще пообсъдим, да го анализираме това заглавие. Или да изпрати психотерапевт. Клати. Клати. Вечера може да ме видите как клатя на котлона аз. Сега ще видите една уникална реклама, която ще ви извади от зоната ви на комфорт, но само за малко. Тази реклама има добавена стойност. Добавена стойност. Има добавена стойност, сега ще ви има. Добре, хайде да я видим. But get your hands off my PIMT. Now Sharon, she's in the pub, she's pulling me.